вражеските стрели си отхвърлила и се здобила с венецът на светото мъченичество. Света великомъченице Марине, моли Бога о нас. Обични в Господа, братя и сестри, в днешният светъл празничен ден сме се събрали всички заедно с едно сърце, с една уста да отдадем чест, хвала и поклонение на подвига на светата великомъченица Марина, която е небесен ангел на митрополитската църква в град Пловдив, където на днешния ден всички сме тук, за да засвидетелствуваме нашата твърда вяра. И ето Божията благодат преизобилно се излява по всички нас. За втора поредна година частица от честния животворящ кръст Господен е тук сред нас, за да можем на този ден да усилим нашите молитви и Божията благодат да се излее сугубо в пълнота върху всички нас. Светата великомъченица Марина е живяла в време трудно за Светата църква. Във време, когато църквата била гонена и тялото на Христос било разкъсвано от гоненията на римската и юдейски власти. Множество християни, устоявайки твърдо и непоколебимо своята вяра, намерили своята смърт в подвига на мъченичеството. Света великомъченица Марина живяла в Антиохия, била възпитана от нейният баща, който бил жрец, в именно почитане на лъжливите богове, идолите. Но светата великомъченица усещала празнота в своята душа, в своето сърце, не намирала удовлетворение в бездушните идоли, в тяхното поклонение. Тя била още на 12 години, когато чула за Христа разпнатия, чула за вярата на християните и поревнувала да стане ревностна на Христова последователка. И ето много скоро Бог и изпрати в първото изпитание. Един от началниците гонители Олимпий, който идвал в Антиохия, за да гони християните, зърнал младата девойка и като я видял с нейната неземна красота, поискал да я вземе за своя съпруга. Но тя отказала, разбирайки, че той е езичник, върховодител на християните, и след като той разбрал, че тя била християнка, той я отвел в плен, където я затворил в тъмница и мислейки си, че от суровостта на изтезанията и на мъченията крехката и млада девойка ще предаде своята вяра и ще принесе жертва на идолите. Но не, макар и да била измъчвана, нощем в тъмницата Бог е изпращал благодатната роса на своята божествена благодат и в чудно видение, показвайки като светъл лъч Христовият кръст, той казал: дерзай, Марино, защото ти придоби жениха Христа. И на другия ден, когато тя се появила без нито една рана и следа от мъченията през своите мъчители, те занемели и не могли да кажат нищо. Но разярени от твърдостта и непоколебимостта на нейното изповедничество, на нейната вяра, те не се поколебали да посекат със метч светата великомъченица, която смирено преклонила глава пред ръката на палача и предала своята душа в небесния чертог, където Бог я здобил с венеца на вечния живот. Затова и ето ние сме тук, събрани в благодатните двори на митрополитският храм Света Марина,
където на днешния ден всички ние изразяваме своята почет към подвига и личността на светата великомъченица Марина, която като небесен ангел стои пред престола на славата на Господа Бога и възнася и пренася нашите молитви пред Него като най-чиста и всесъвършена богоуханна жертва. Нека обични в днешния ден, когато си спомняме мъченическият подвиг, спомняме си твърдостта на вярата на светата великомъченица Марина, всички ние да подредим нашите мисли, да усилим нашата вяра, да отстояваме, да пазим, да разгаряме, да обогатяваме нашите познания за вярата, за Бога, да можем и на дело да живеем нашата вяра. Нека все по-често да отправяме стъпките в благодатните двори на Светият храм, който храм е вместилище на Светия Дух, който Бог на всяка една света литургия преизобилно излива своята божествена благодат, която слиза върху всички нас, облагородява, докосва се до нашите сърца. Бог приема нашите молитви и въздава според нашата вяра на всеки един от нас. Нека Светият храм да бъде именно този кораб, който подобно на Ноевият ковчег спаси Ной и неговото семейство от бушуващият потоп. Нека да идваме в храма, за да можем да се спасим от бурното житейско море на страсти, на похоти, на грехове, прекрачвайки прага да съвличаме ветхият, облякан в грехове човек и да влизаме в благодатното единение с Бога, със Светата Църква, да отправяме горещи молитви, да се каем за нашите грехове, да изповядваме нашата вяра, да се молим за нашите ближни, за нашите близки. Защото Господ Исус Христос казва, където са събрани двама или трима в Мое име, там съм и аз сред тях. А ето колко повече сме се събрали днес на днешният празник на светата великомъченица Марина. И несъмнено Христос е посред нас. Той е сега и вовеки ще бъде сред нас, за да ни поглежда със своя седлак поглед, подобно на грешника, когато той изцели, казва: иди си и не дай греши вече. Затова нека всички ние с препълнени от благодарно сърца към нашия Творец и Създател Бога на днешния ден, когато именно всички се сугуба, защото освен, че честваме паметта на светата великомъченица Марина, ние днес имаме възможността да се докоснем до това животворящо дърво, до частица от Христовият кръст, който Бог издигна като знаме непобедимо и знаме на непобедимост на нашата Христова вяра. Нека нашите сърца, нашите мисли да бъдат все търсещи своя Творец и Създател. И никога да не забравяме, че каквото и да вършим, всички ние сме Господни. И нека света великомъченица Марина по нейните молитви Бог да дарува на всички нас крепко здраве, преуспяване в вярата, много духовни радости и Божият мир да бъде в нас, в нашите сърца и в нашите домове. И нека да възкликнем от цялата си душа, от цялото си сърце с молитвен взор към сияещия със святост лик на светата великомъченица Марина. Света великомъченица Марина, моли Бога о нас. Амин.